Здравейте от мен, Симона. През следващите 60 минути ще ви покажем цветни фрагменти от нашия живот. Останете с нас до края, за да видите темите и гостите днес. Тази неделя в неделни нюанси. Ще си говорим за семейното здраве. Ще разберем как да превърнем старите си телефони в дръвчета. Ще тръгнем по пътя към върха с част от олимпийските шампионки от ансамбъла по художествена гимнастика. Останете с нас! Започваме с светска новина. Кей-поп певицата Лиса ще се появи в третият сезон на хитовият американски телевизионен сериал «Белият лотос». Като част от известна момичешка група Blackpink, Лиса е една от най-известните жени в родината си и Южна Корея. Това ще бъде дебютът на изпълнителката в Холивуд. Нека чуем една от най-известните песни на певицата. It's the end of the month and the weekend. I'ma spend this check, everything on me, yeah. I'ma tip myself, I'ma spend it on myself. I'ma drop it like it's pouring, I'ma pour it on myself. Check, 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 check the money making bank account number. That's the shit that's never getting bounced on ya. Bitch, I do the money dance, I just made a honey best. When the stars say sign for it, I'ma leave my autograph. Dollar bills, dollar bills, watch it falling for me, I love the way that feels. Dollar bills, keep on falling for me, I love the way it feels. I came here to drop some money, dropping all my money. Drop some money, all this rap so yummy, yeah. Trucking, trucking, when I buy the things I like. Dollar, dollars, dropping on my ass tonight. Everyone silent, listen to my money talk. Spend how I like it. Yeah, everyone know what I mean. Mean when it's a green, when it's a green, I mean go. Give me what the hell I want. Give me what the hell I want. Check the money making bank account number. That's the shit that's never getting bounced on ya. Bitch, I do the money dance. I just made a honey best. When the stars say sign for it, I'ma leave my autograph. Dollar bills, dollar bills, watch it fall. Първата ми гостенка ще поговорим за семейното здраве и многото роли на съвременната майка. При мен вече е психологът Яница Йончева. Здравейте и добре дошла. Здравейте, много ми е приятно, Симона. И на мен, и ще си говорим за един така доста основен, може би, проблем при повечето семейства, но нека първо да започнем с това, какво е терминът семейно здраве? По-скоро аз би го отнесла като семейно-психично здраве или психично-семейно здраве. Общо взето това е когато една система е функционална, т.е. семейството като единица клетка или като единица общество. Когато то е функционално, тогава говорим за едно здраво семейство, което със сигурност не означава, че това семейство няма проблеми, че не минава през кризи, че не решава и конфликти, напротив. Т.е. Говорим за едно семейство, което успява да се справи с трудно и в това да задържи системата цялостно, така че всички да се чувстват добре и всички да бъдат по някакъв начин утвърдени в своята роля.
А възможно ли да се задържи в няколко семейства по един стереотип системата здрава или спрямо характера и възприятията за живот на съответно двамата родители работи различен механизъм, по който да се запази това семейно здраве? Много благодаря за въпроса, защото обикновено, когато се създава семейство, така в основата стоят партньорите, така нали стереотипното мъж и жена, които обикновено идват от своите семейни системи, където са израснали, там имат своя принцип на възпитание, както и начин на привързаност, начина по който са отглеждани и стереотипа, който е изграден при тях. Обикновено, когато това се разминава с семейната система, да кажем, на другия партньор, се получават подобен тип разминавания, но това не е невъзможно и не е непреодолимо. Изключително много си личи, когато се появят децата, защото тогава нали, модела, който е познат от добрата семейна система, която е била функционална и работеща в случая за мъжа, след това пък другата система, която е работила за жената, могат нали, да бъдат по различен начин приложени и обикновено, когато тръгнем да отглеждаме и възпитаваме децата си, тогава реално вече прозират истинските проблеми и там, където се разминават в партньорството самите родители. Но да, има огромно значение и начина по който един човек е отгледан, израснал и начина по който са утвърдени определени стереотипи на възпитание и на отглеждане могат да бъдат пренесени в модела след това, когато той създаде семейство и понякога се получава тази дисфункционалност на семейството, защото се различават. Лично аз съм виждала хора в кабинета си, двойка, която наистина мога да утвърдя, че те имат чувства и силни емоции един към друг, но поради различния начин, по който са отглеждани и трудностите, през които са минавали в различни етапи от живота си, всъщност на тях им е много трудно да създадат своя собствена система, която да е работеща. Всеки повтаря модела. Добре, какъв е периода или начина, по който За пример, който дадахте хора с силни емоции и чувства, но те са двама. До този момент няма допълнителните членове на семейството, mm-hmm. именно децата и тяхното разногласие, може би, как биха ги възпитавали. Колко дълга трябва да би била тяхната връзка преди да са готови за деца или да преоткрият, че биха имали различни виждания и те биха се нарушили, когато станат трима или четирима? Защото много хора вървят им отношенията, но с идването на децата разбират, че нещо между тях е недоизказано, несподелено. И това е една различна роля, която се появява в живота на хората и тя трябва да бъде адаптирана. Няма такъв период, бих казала, нали, който да определя като здравословен период, защото изключително много зависи от ежедневието на тези хора и от тяхната динамика. Има двойки, които в рамките на 10 години, общо заето, нали, в зависимост от тяхната динамика и взаимоотношения, могат така да преживеят нещо, което друга двойка да преживее в рамките на 3 месеца. Много зависи от обстоятелствата и изобщо от ситуациите, през които преминават, защото всъщност това, което ги изгражда като двойка и ги затвърждава като двойка, са реално може би кризите, през които преминават. Като криза не визирам задължително нали, това да бъде нещо много тежко или нещо. Всъщност кризите се появяват в живота ни, за да можем да преизбираме партньора във всеки следващ етап и в крайна сметка в кризата реално ние успяваме да вземем едно по-добро решение и да минем на следващата стъпка. Но това, което се получава след появата на детето, обикновено е проблема, който възниква в партньорските взаимоотношения, защото и двамата партньори вече имат и друга роля, тази на родителя. И тя трябва да бъде успешно адаптирана към всички останали роли, т.е. жената не спира да бъде жена, когато става майка. Основните функции на жената са дъщеря, жена, майка. И тя не спира да бъде дъщеря, когато израсне като жена, нито пък спира да бъде жена, когато стане майка. Въпросът е обаче, мъжът започва ли да става повече мъж, отколкото когато е баща и когато не е баща, защото ролята на майката винаги става много по-отговорна, докато някакси повечето или голяма част от мъжете приема, че детето се появява, но на него живота не му се нарушава, докато на една жена много повече се нарушава ежедневието и желанието да бъде подкрепена от своя партньор. Да, така е. Тук също зависи напоследък това, което наблюдаваме, че все повече бащи са така желателно активни и искат така да участват в бащинството. Но това е един психологически фактор, нали, който е, тъй като когато се роди бебето, връзката майка-бебе е нещо, което е тази диада, която е нещо екзистенциално, което се случва. И наистина отговорността, т.е. първостепенната роля на майката е много по-силна.
силна и много по-изявена, защото детето има много по-голяма нужда и потребност. Освен това, майката е и човека, който износва бебето. И тази връзка реално съществена още в утробата на майката продължава след това, нали, и тя е изключително важна да се случи и да бъде адекватна, за да може, нали, така емоционално детето да бъде, да има добра основа, нали, чисто емоционално да бъде подложено към това. Тук функцията на бащата е малко през второстепенна роля. Той има за задача, особено първите месеци след раждането на детето, да подкрепя майката. Тоест, майката да се чувства обичана, майката да се чувства подкрепена, харесвана, за да може тя да изпълнява тази функция и да случи тази диада. Вече триадата, нали, която е баща, майка и дете, се случва на един малко по-късен етап, защото бащата има съвсем различна роля. Той реално е връзката с външния свят, доколкото майката е връзката с вътрешния свят на детето. И тук много зависи и бих искала да акцентирам, защото и като работеща, нали, с семейни двойки и като семейен терапевт, смятам, че е изключително важно да се работи върху партньорските отношения. Добрият партньор е добър родител. Защото детето, наистина, колкото и да е обгрижвано, той има нуждата да вижда това партньорство, да разпознава това, което получава, и то под формата на любов, на обич. Т.е. да вижда тези партньорски взаимоотношения, защото по този начин се изгражда всъщност и в него това желание устойчиво. Ако майката не се чувства обичана и подкрепена в такъв сублимен момент, каквото е майчинството, особено в началото, то е свързано с изключително изтощение, физическа умора, която дори понякога надделява и над майчинския инстинкт. Нали? В смисъл, виждала съм в кабинета си жени, които идват крайно изтощени от майчинството и всъщност се губи удоволствието от това, а майчинството е един изключително естествен процес и може да се случва по един много-много естествен начин. Кога и кое надделява психическото или физическото здраве на майката, което има повече отражение върху детето и върху цялостното семейство? Те са взаимно свързани. За мен е много погрешно да отделяме тяло от душа или обратно. Те са взаимно свързани и това, което много силно ми прави впечатление, че когато психичното здраве на майката е добро, обикновено цялостно системата работи добре, т.е. цялото семейство. Това е така, защото ние жените сме устроени и много функционираме през това да се свързваме и да сме отдадени като цялостната система. Дори интимността на жената след появата на децата много често преминава през интимността на това цялото семейство да е добре. Доколкото при мъжа, като че ли така и на по-късен етап интимността по-скоро минава през двойката. И много често, нали, когато се получават проблемите в партньорските отношения, защото мъжа иска да прекарва повече време с жената, а тя иска да прекарва повече време с децата. Но това са две различни, в смисъл, като дейности, като реализация и като възможност. Пропуснах да кажа, че бащинството е също толкова важно, колкото майчинството, но бащинството е нещо, което изисква като че ли един по-дълъг процес и време, чисто техническо, да може бащата да бъде адаптиран и някакси да бъде осъзнат. Той е осъзнат, да, и той е като призвание, той е като да го спечелиш от детето и да го получиш и от майката като признание. Затова, нали, аз много насърчавам и майките да ангажират бащата, дори да не се справя толкова добре, колкото те се справят като родител, но той да бъде ангажиран в ежедневието на детето до толкова, доколкото и неговото време позволява и неговото желание, а не да бъде изолиран в другата стая, за да се наспи, защото е на работа или всъщност. И много е важно, отново подчертавам, партньорските взаимоотношения. И не само да са по този работещи начин ти, или визирайки майката, учиш партньора си да се чувства значим. Разбира защото се. Защото в един етап той осъзнава, че той е там, може би, за да изкарва пари, за да плаща сметките, mm-hmm, за да пазарува, но той не се чувства ползотворен към това да бъде отдаден към нея и към децата. Да, много често се случва, тъй като децата са изключително интуитивни и всъщност дори и родителите да крият конфликтите си от тях, децата изключително много усещат, когато има проблем между родителите. И когато, да кажем, самите отношения между родителите са изтинали по някакъв начин и единствения начин те да бъдат заедно е когато има проблем, който да решават спрямо детето. И това, което се получава като резултат, имам дори такъв пример, е
едно агресивно поведение от страна на детето, което създава непрестанно проблеми в училище или в детската градина преди това. За да получи това внимание. И не само детето да получи внимание, а защото мама и тати отново са заедно. Те имат да решават проблем, който аз съм създал. Т.е. детето е създало проблем. На подсъзнателно ниво той ги обединява, да, така, макар и негативно. Да. Така е, да. Даже нали, има една много, бих казала, много елементарна схема в семейната терапия, която е, ако приемем, че две квадратчета са партньорските взаимоотношения в случая мъж-жена, а две кръгчета са родителските взаимоотношения, функционалните системи са двете квадратчета да са две по две еднакви, а не когато смесим ролята на родител и ролята на партньор, защото много често, когато майката започне да обгрижва твърде много детето, а бащата се чувства пренебрегнат, тя вече слиза на нивото на детето. И всъщност, реално тогава бащата започва да се държи с нея по-снисходително, както родител към дете. Тоест, нали, иерархията се нарушава, да, а не. Тоест, много е важно да се поддържа този баланс на равенство на отношения. Конфликтите не са нещо страшно, кризите също. Тоест, дори изразявайки емоциите си, хората, разбира се, не говорим за крайности, не насърчавам хората да стигат до някакви крайности, за да си решават проблемите. Но е много важно тези емоции да бъдат изразявани и да бъдат вербализирани. Това е всъщност задачата и на нас като професионалисти, защото много често влизаме в ролята на медиатор, психотерапевт, психолог, когато имат нужда от консултация самото семейство, а не да взимаме страна, нали, на някой от двойката. Кога се появява чувството на вина, което майката изпитва, че ако нещо не е направила, тя е отговорна за всичко? Чувството за вина, като че ли, особено в България, това ми е много любима тема, която така упорито развивам. Нали, така се случва, че няколко пъти ми се случва да имам такава лекция с темата вината на майката. Като че ли в България много се утвърждава, може би не само в България, но колкото е по-голяма вината на майката, толкова по-голяма майка се чувства тя. В крайна сметка да изпитваш вина, най-малкото изключва майката от това, че не е нито, не е с конкретна патология, т.е. не е социопат, не е психопат, защото чувството това са хора, които няма чувство за вина, и това е в кръга на шегата, разбира се. Но чувството за вина, общо взето, може да бъде един коректив за работата и за удоволствието на майката. Изключително голям привърженик съм аз на теорията, може и да ви изненадам, но най-добрата книга за майчинството е написана от мъж, и това е доктор Доналд Уиникът, който е работил като педиатър и психоаналитик и е наблюдавал реално психичното развитие на детето и прави така доста сериозни проучвания, да, по темата, и прави доста добри извадки от нещата. Та доктор Уиникът, нали, има един термин, който аз много често така давам: достатъчно добра майка. Всяка една майка е достатъчно добра майка за своето дете. Всичко започва от майчината загриженост, която изпитваме в последния месец на бременността. След това минаваме през майчинския инстинкт, любовта и всичките тези неща. Тоест, той смята, че не е нужно жената да е свръхинтелигентна, независимо каква професия има или какви качества е успяла да развие до етапа да случи майчинството. Всяка една майка, доверявайки се на своя собствен майчински инстинкт, може да бъде достатъчно добра майка. И не е нужно да бъде перфектна, защото замислете се, ако ние сме перфектни като майки, нито едно дете няма да иска да се отдели от нас. А нашата цел е да създадем самостоятелна, автономна личност, която да се справя сама в живота. В крайна сметка грешките ни учат и нашите деца също. Разбира се. Благодаря за този разговор и за това гостуване. Дано сме били полезни на нашите зрители. Желая ви късмет. Благодаря също. Сега ще ви разкажем за една инициатива, чиято цел е да събира, рециклира и превръща старите излишни телефони в дръвчета. Идеята е започнала преди няколко години от банда Млади ентусиасти. Вижте повече от репортажа на Весела Кръстева и оператора Камен Розов. Ние бяхме съученици в 9-ти клас и някакси като така мотивирани хора, амбициозни, се бяхме срещнали под покрива на Детска лидерска академия. И оттам всъщност започна всичко. Оттам дойде предизвикателството да измислим проект с обществено значима цел. Всички ние вкъщи имаме поне един-два стари телефона, които прашлясват и нито можеш да ги свърлиш в обикновения буклук, нито можеш да ги продадеш, понеже те нямат стойност. Там се намесваме ние, Collector Life. Поставяме кутии в различни места, като например офиси или училища, или въобще места, които се посещават често от хората.
тях те могат да оставят телефоните си, а в отреденото време ние събираме кутиите и след това се свързваме с фирма за рециклиране, която ги изкупува на килограм. След това, разбира се, с парите закупуваме дръвчетата и инвестираме в всичко необходимо за засажданията. Във времената, в които все още дори нямах книжка и бяхме непълнолетни, събирахме телефоните с колела и торби, които закачахме на рамо или на врат. И всъщност много трудно е да се справиш логистично с този проблем, с кутиите, които са из цяла София, и затова ни трябва много така голяма жива сила, която да помогне и да заработи инициативата отново. Бих казал, че всеки един човек, наистина много е клише, но не е лошо да засади едно дърво през живота си, понеже това е нещо, което остава след теб. Дори нищо да не остане след теб, това ще остане. Въобще не очаквахме да се разрасне толкова инициативата. За всички времена събрахме 250 кг телефони и засадихме над 210 дръвчета в различни части на България. Като 60 от тях са в различни училища в България, които всъщност се включиха в нашата инициатива. През 2019 година засадихме първите си 33 дръвчета в Висшето транспортно училище. В Каравелово засадихме най-много дръвчета, цели 175. Всъщност те бяха ябълкови дръвчета и идеята беше да направим една така своеобразна градинка, от която всички хора от селото да имат полза. Обаче, може би сте чували за наводнението в Каравелово и за жалост тези дръвчета се разминаха, така да си го кажем. Но имаме виждания за нови засаждания, понеже последната ни акция през последните две години беше много успешна. Събрахме цели 135 кг телефони, 25 кг таблети и 35 кг батерии. Къде се намират трудностите, когато някой иска да реализира подобна инициатива? Чисто в държавната администрация, в неразбирането на хората или къде? Най-голямата трудност е в човешката сила, защото всъщност в момента съм единствен член на екипа, въпреки че бяхме 7 човека. Бавно и славно, всеки отпадаше, има други интереси или започва работа, понеже сме все още млади хора. Така че аз изпитвам най-голяма трудност в това да се справям сам с всичко това и апелирам към всеки млад човек, който чувства благотворителната кауза като призвание, може би да се включи и да си бъдем взаимно полезни. Искам да има дръвчета на Collect for Life в София. Искам да видя как растат в столичните паркове, които са не един и има предостатъчно място да бъдат засадени и да правят сянка след години и на моите деца и на техните деца. Документалният сериал на Андрей Андонов «Пътят» е посветен на олимпийската титла на българският ансамбъл по художествена гимнастика от игрите в Токио през 2020 година. Невиждани до сега кадри от мястото на събитието и интригуващи интервюта. При мен е режисьорът на сериала Андрей Андонов и две от златните ни момичета Лаура Трац и Симона Дянкова. Здравейте и добре дошли! Здравей! Ама много скромно, дайте по-ентусиазирано! Много ми е приятно първо да кажа добър ден на Андрей. Благодаря, че се съгласи да си мой гост. Разбира се, с част от попълнението и от основните героини в сериала. Благодаря за поканата. За мен е удоволствие. Не случайно, нищо, че са дами, ще започна с теб. Mm-hmm. И с... Аз бях част от премиерата в Народния театър, но искам по-отзад да започнем. Когато получи предложението за това да направиш този сериал, какво чу, как го прие и колко време ти беше нужно, за да се съгласиш? Ами то първо не беше предложение за сериал. Общо взето беше тотално различна идеята и затова може би се и съгласих. Дай първоначалната идея, сподели с нас. Първоначалната идея беше за филмче, което да им остане по-скоро като за спомен и да се по-скоро за някаква вътрешна употреба.
Те да си го гледат, да си го имат за спомен. Това е първата олимпийска титла. И да нещо, се пусне което... през Фейсбук за феновете на художествената гимнастика. И всъщност ти ли наклони везната, че с едно филмче няма да стане? Еми, според мен историята си наклони везната. Защото аз като получавах материала всеки ден от Токио, виждах, че има много ценни неща, а и после тъй като станах олимпийски шампионки, още повече, нали, вече така, стана... Така, тук има една скоба. Ти първо имаш предложението преди олимпиарата. Да. Преди въобще да се случи да, събитието. Да. Това е много важно да го знаем. Аз мислих, че след това е дошла идеята. Не. Точно, може би една-две седмици преди те заминат, се видяхме с госпожа Раева, обсъдихме за, как ще се заснеме въобще цялото нещо, понеже там нямаше достъп за външни лица и оператори и така нататък. И, нали, те решиха, защото те го бяха снимали нещо подобно в Бразилия. И с телефоните, и там мисля, че беше, няма да казвам модела, но 11, примерно, модел. И аз казах, че с този телефон... Не става. Не, спокойно мога да се заснеме документален филм. И просто там да нагласиме как точно да се снима. И остана така, че вътрешно те щяха да се снимат неща. Нали, документално. Тоест да включим тук и Симона и Лаура, вие бяхте... инструктирани и предупредени всичко, което снимате с цел, че то ще бъде документирано и префасонирано някъде, някога сложено. Не само за лична консумация. Да, ние още когато бяхме на летището, всъщност тогава разбрахме, че така имат тази идея да заснимат, тогава идеята беше да е филм за нас. И Анна Неткова, нашият фотограф, както и госпожа Раева, бяха постоянно след нас с телефоните и заснимаха всичко, което правихме там. Лаура, ти? Какво би допълнила към това, което Мони каза? Да, беше доста интересно, защото снимките бяха и в моменти, в които изобщо не сме очаквали, че на някой от щаба ще му е до снимане на клипчета, но дори когато излизахме на олимпийския терен, госпожа Раева снимаше за филма, така че наистина има кадри, които дори ние не сме ги виждали отстрани. Да, това беше много така... Може би това е най-напрегнатия момент за всеки един спортист, когато крачи към състезателния килим и ние гледахме госпожа Раева как е извадила телефона и ходи назад и ни снима. И после с момичетата си това коментирахме... Коментирахме си, да, как, колко спокоен трябва да си в такъв момент, за да извадиш телефон и да снимаш, но със сигурност не е била никак спокойна, но не и личеше и това ни вдъхна още повече увереност. Добре, ти тези всички кадри в течение на времето, като ги получаваше, тогава ли всъщност осъзна колко обем имаш да префасонираш в едно филмче, както е била първоначалната идея? Значи, пак се тръгнахме да си правим филма. Тоест идеята, защото аз знам какво е да направиш един филм и какво е да направиш 8 филма. Нали, мащаба, работата, усилията са тотално различни. И аз се държах да е, нали, един филм. Но просто материала е... После ние с момичета направихме, не само с момичета, целия екип, 11 интервюта, които допълнително предаваха дълбочина на цялата история. Които бяха интервюта, които целеше се да се разкажат неща, които не се разказват по телевизиите, по нормалните спортни интервюта. Презимане на едно интервю, просто да. Тук по-скоро да е разказвателно. Много по-лични, много по-философски, много по-дълбоки и откровенни. И те така и се и получиха интервютата. А добре, тези интервюта, които са снимани след това по-професионално, ти до каква степен като режисьор на филма се подготви какво да се изкара от думите, какво да присъства на тези интервюта? Имал ли си достатъчно време преди цялото сформиране да знаеш от кой треньор, състезател, какво искаш да се извади? Ми не, защото документалното кино е... Аз поне и за това много ми хареса този проект, защото аз съм снимал два пълнометражни игрални филма, имам един малък документален филм и малко имах представа каква е разликата. И за мен този проект беше ценен, защото исках да е истинско, оригинално, 100% документално кино. Тоест, това, което е, това е. Тоест, да няма никакво вмешателство от моя страна като режисьор и като външен наблюдател. Аз затова не им казвах какво да снимат. Защото дори не съм с Анна, когато сме говорили, аз съм ми казал, какво ти е интересно, снимай. Бъди смела, снимай. Не се притеснявай, снимай. Само това бяха моите напътствия. Но не съм казал как, какво, някакви неща да им казват. Оставя ги абсолютно да бъдат такива, каквито са. А момичета, вие кога в този целият процес, когато сте снимали сами извън тези професионалните интервюта, махнахте бариерата
снимаме за филм. Нека да си снимаме как закусваме, как си говорим в стаята, как сме на летището, как сме с медалите. Но кога го правихте просто като всеки друг път, в който си снимате за вас и кога бариерата снимаме за филм? Ами ние се готвихме за Олимпиада и така филма не ни беше най-важното. Нормално, но въпреки това. Абсолютно. Мисля, че още на летището, когато разбрахме, казахме, окей, вие си снимайте, ние си имаме работа и въобще не обръщахме внимание, но сега, когато гледам филма, виждам неща, които са били заснети, без въобще да разбера. Виждам неща, които съм казала, които въобще не помня. Така че и на нас не е интересно. По време на тренировките, както каза Мони, бяхме много концентрирани и почти не сме забелязвали, че ни снимат, но както ти казваш, докато закусваме, докато се оправяме, мисля, че голяма роля изигра това, че ни снима фотографът Ана Неткова. Тъй която като е много, която вие нямате много задръжки, така че. Именно, да, не сме се притеснявали по никакъв начин. А подсъзнателно, момента, в който разбирате, че ще се прави филм за вас в един такъв много целеустремен път и най-важната кулминация за вашата кариера, някъде сблъскали се така, нахъсали ви малко повече? Защото винаги, особено при спортистите, когато ти си изграден да си даваш най-доброто, да си следваш мечтата, да не ходиш по заведения, да не даваш интервюта, т.е. ти да си фокусиран. Малко първите интервюта, първите кадри, първите емоции, че ти си звезда, макар и в онзи нехубавия смисъл, изместват центъра на тежест. Вие кога успяхте да се концентрирате и да не позволите това да ви разконцентрира? Ами ние бяхме достатъчно нахъсани и Олимпиадата, златото ни беше основната цел и не сме се замисляли, че този филм може да е наистина пътя ни до олимпийското злато и как ще се възприема. Радвахме се, че ако се случи, това нещо ще бъде съхранено и ще го имаме като спомен. И така, когато го гледам, мисля, че лично аз изживявам наново нещата. Затова искам да благодарим на Андрей, че е оставил сърцето си във филма, защото ние изживяхме Олимпиадата един път, а той може би около стотина хиляди пъти, докато направи този филм. Да, между другото, тук е интересен момент във всичко, което те ти изпратиха. Всяка една от тях, треньори, Ана като основен човек, който заснема всичко. Как подбра? Защото със сигурност много неща ти не си включил. Няма как да включиш всичко. Еми, това си отне и 3 години. Някъде към 3 години. Нали, не е плътни, но времето. То си трябва за такъв проект да си отлежава, да си го гледаш наново. Аз също си бях казал, че няма да гледам материал, който те ми пращат, за да не съм... Да не ме подразни нещо ли, да ме мотивира да почна да давам режисьорски напътствия. Тоест, аз изчаках дори да преключи цялата Олимпиада. Опитах се да се дистанцирам максимално. Тоест, въобще да не съм субективен или емоционално вързан, за да после да мога да съм неутрален в този разказ. Защото тази история е толкова важна и значима, защото тя не ги идеализира. Тя не ги прави такива, каквито не са. Тя не ги прави супергерои, а е точно обратното. Показва, че нормални хора, нормални момичета, могат да направят нещо уникално на световно ниво, да ни кажа космическо ниво. Само когато си готов да извървиш този път и си готов да платиш цената, имаш екип, знаеш кое е ценното, възпитан си, образован си, осъзнат си. Тоест е достъпно това нещо до всяко едно дете. Тая тяхна мечта, която те са сбъднали, която е, нали, космическо постижение, е достъпно. Това не е нещо, което не може повече да се повтори. Но аз съм сигурна, че ти в момента си даваш абсолютно реалната сметка, че начина, по който си сложил сцените, си формирал там извадка, от преди година извадка, след това реално интервю, да. Това нещо, начина, по който ти разказваш като гордо, като на децата, като им четеш една приказка, да. Те слушат това едно след друго, което идва. За малките гимнастички, които взимат пример от тях, искат да стянат шампионки като тях, е много важно поднесената информация. Какво ще кажат, как ще го кажат. Момента преди да станат олимпийски шампионки, момента след като са станали. Тук как избираш емоциите да ги преплетеш? Коя? Защото ти много връщаш от интервю в преди Олимпиадата, от интервю след Олимпиадата. Да. Ти правиш една кулминация огромна. Еми да, това и филма се казва Пътят. Защото... Как избра името? Ами пътят е, понеже аз се занимавам с джудо и с бойни изкуства и
мен това много ме впечатлява в бойните изкуства, защото там целта е да станеш човек, да се изградиш като личност, да развиеш всичките човешки качества и да постигнеш спортно-техническо върховно постижение. Нали? И при тях е същото. Не случайно се казва художествена гимнастика. Тоест, изкуството и спорта са... Ръка за ръка. А изкуството за мен е човешкият потенциал. Да достигнеш до неща, които са извън материята, извън логиката. Тази духовната, мистичната... И ние с госпожа Райва, когато сме си говорили, тя също, понеже е много духовна и много мистична, някакси, когато се говори за такива неща, олекват. Защо? Ами, според мен, когато нали, се говори за Ванга, за религиозност, за мистичност, за духовни практики. А всичко в границата на някакви рамки не можеш, ако говориш само за това, да, ако въобще не говориш по същия начин. Интересно е, когато видиш, че това работи на практика, че това наистина работи. И тя има една реплика, която казва, тези момичета и може да не осъзнават и да не го разбират, но това, което го правят, тия всичките мантри, тия всичките знаци, символи, те работят. Дори ти да не го осъзнаваш. Защото това се завихрат такива енергии, които... А то всичко е една енергия. То без енергията да, ние не може да съществуваме. На мен това ми харесва. Че той минава на едно съвсем различно ниво. Целият разказ е на много различни нива. Да знаеш, Иляна Райва те избрава по духовност. Иначе нямаше да те избере, много духовно говориш. От зодия. От зодията ли? Не, шегувам се, но това е интересно, защото хората на изкуството това се стремат да постигнат. Да докоснат душата по някакъв начин. Добре, момичета, вие във вашия път към тази олимпийска титла и изграждането ви, защото спорта ни е такъв от много малки, започваме да носим една тежест на гърба си, която не винаги осъзнаваме. И кога във всяка една от вас, тук присъстващите, осъзнахте наистина духовното и физическото, което правите в залата? След някоя титла, след някой провал, след някоя лична ваша драма или несполучливо събитие в живота ви, кога преплетахте двете неща? Мисля, че за мен лично моментът, в който се събрахме нашият отбор и в момента, в който така всъщност станахме отбор, който треньорката ни поведе, и тогава осъзнахме първо, да, мечтата ни е олимпийския златен медал, но осъзнахме и, че се сформира нещо още по-голямо между нас, нашето приятелство и тази връзка, която имахме, много се подкрепяхме и винаги много си помагахме, което съответно ни помогна и да сбъднем и мечтата си. Аз имах няколко ситуации в живота си, които ми доказаха, че когато нагласата ми е определена, нещата се случват по определения начин. И ние като отбор също го практикувахме и смятам, че именно това, че тръгвахме с позитивна нагласа, именно това, че си имахме тази вяра помежду си на първо място, вярата в целия екип също така и вярата в нашата мечта, това, че всичко е възможно, това, че полагахме наистина огромни усилия, но без да губим вяра и за секунда, каквото и да се случваше, през каквото и да минавахме, смятам, че това много ни помогна. И всички, и петте момичета много го вярвахме и чак на моменти така съм се чудила как може да вярваме нещо толкова невъзможно, защото наистина да си кажем честно, олимпийския златен медал е първия за художествената гимнастика и за нас беше нещо, което е граниче с невъзможното, но някак си вярвахме, че можем и че ще го постигнем. И дори въпреки това, че на европейското първенство преди олимпиадата, последното голямо състезание преди олимпиадата, ние всъщност това беше най-лошото ни състезание в кариерата ни. За пръв път имахме състезание без медал в многобоя и това беше пред родна публика. Тежко някакси го приехме. Дори, много тежко го приехме, но дори тогава не загубихме ентусиазъм и продължихме да си вярваме, че можем да станем олимпийски шампионки, ако работим по същия начин. Тогава, може би, госпожа Раева също много ни помогна, защото за тази среща, която сме говорили неведнъж, след това европейско първенство във Варна, така не ни се получиха нещата. Да. Пренавихте се. Да.
И госпожа Раева ни извика и си мислехме, че край ще ни се кара, че ще е много тегаво, но тогава се говорихме общо взето за нещата, за които сме благодарни, за нещата, които искаме да ни се случат в бъдеще. Давахме тостове, тогава чухме и така един много емоционален тост на нашата треньорка. Ние виждаме много често емоционална и общо взето се заредихме с положителни емоции за Олимпийските игри. Като спомена вашата треньорка Весела, ама тя такива култови реплики има в този период. Тя е любимия герой на всички. Не знам как постоянно ги извадиш от устата, наистина не знам. Да, аз после като ги слушах, това е много странно, между другото. Това може би е едно от най-странните неща. Ама гледай колко са милички тук и свитички. Не, иначе толкова се отпуснат и на друго място. Не, идеята ми беше, че аз чувах за Весела неща, които аз нямам нищо общо, в смисъл това с нея, когато съм имал комуникация, тя е тотално различна от това, което съм чувал. И ми беше някаква много странност. Бе, това някаква шизофрения ли е? Какво се случва тук? Защото аз познавам един човек, който е супер забавен, супер артистичен, емоционален. Нали? Пък тяхното впечатление е някакво съвсем различно. И явно това е начин, наистина, уникални неща. Как са събрали... Което за България, нали, ние, тук ни е най-трудно това да сме в екип, да работим задружно. И това е някакво върхово постижение. Да се съберат толкова, нали, ярки индивидуалности и толкова силни личности, да работят, нали, еготата някакси да танцуват заедно, не да се бият. Може би защото има една цел, ако целите са различни. Еми, според мен е нещо друго. Може би и традицията, защото все пак при вас имате този шанс, че тая традиция не се къса. Уважението към предишното поколение, предават си това възпитание, което аз бях впечатлен как всички си говорят на госпожо, как всичко е много дисциплинирано, иерархия се спазва. Има, дори сега, аз, когато те дойдох, вече бях олимпийски шампионки, когато правихме интервютата. И те бяха, наистина, свалям им шапка, защото това е... Много рядко мога да видиш човек, който постига, нали, върховната цел в това, което се занимава и да запази тая скромност. То това е научено. Те да. Са на по 20 и няколко години. Нали? Разбираш, че са в залата от 4, 5, да, 6 годишни. Точно. Съзнателният живот ти минава по този начин. Аз съм сигурна, че както те, така и аз до ден днешен се обръщаме към треньорите си с госпожо. Няма значение кой какъв е, какво прави, колко деца е родил и какво семейство има. Той е начин на възприятие за живота ти и за отношението ти към човека, който те е създал. И то няма как да... Сякаш да се обърнеш към майка ти и баща ти, да не им кажеш мамо и татко. То е абсолютно същото. Но, за съжаление, защо само в художествена гимнастика? Аз, примерно, много рядко това, не знам, да не кажеш със сигурност, че го няма... Бе, ти правил ли си филм с толкова много жени на едно място? Въобще имаш ли мъжко присъствие? Ами, правил съм филм с три жени на едно място. И... Но не с 30, нали? Друг филм. Но не, това е съвсем различна история и е за децата. Аз винаги съм казал, че този проект е за децата. И много съм любопитен, примерно, след 10, 15, 20 години, да сме живи и здрави, пак да се изгледа. Той ще е съвсем по съвсем различен начин се виждат тия неща. Защото... Аз ти пожелавам да имаш опцията да направиш поне още няколко филма за такива шампионки. Е, дано. И шампиони. И шампиони. Да. Имаш ли някой, който искаше и проверяваше или трябваше да покажеш как нареждаш сериите, моментите или се довериха изцяло на твоята визия как да изглежда? Някой преди това да погледне какво си направил. Еми, значи, това е другото нещо, за което, нали, е много важно да се говори. Как и тук, може би, съм се докоснал до тази магия и тайната на техния успех, е, че когато се избере един човек, имаш тотално доверие на този човек. Тоест, ако избереш този треньор, тотално доверие на треньор. Ако избереш този състезател, тотално доверие на състезателя. И тук е много важно, поне аз така го усети, когато, нали, стиснахме ръцете с госпожа Раева, тя каза, ти си режисьора, ти се занимаваш с това нещо. И ти даваме 100% доверието. Да. Да си развихреш. Ти, да е твоето нещо, твоето дете. И наистина ние го работихме много заедно с нея, но нямаше цензура. Тук последните 5 и 6 епизод, да ни кажа и 7, госпожа Раева не е в... не е филма на госпожа Раева, е доста смисъл така каквато е. И това, нали, също изфарам шапка, че тя съгласи. Да го аз показвам по това начин. Има някакви предразсъдъци. Общо взето Иляна винаги е показвала това, което е тя. Не е била по-различна. Да, даже прекалено настъпателна.
Но когато го оставиш, защото това остава завинаги. Това ще се гледа и след 50 години. В смисъл, може би, нали, когато нас на няма, това ще го има. Така е. И ти, този имидж, това ще е госпожа Раева, това ще е... Разбирате ли? Ма, като гледам и ти си подхванал госпожа Раева, госпожа Раева. Не, аз с нея съм на Иляна, обаче сега... Няма значение. Пред хората сега да не сме на Иляна и така, но... Това, аз с нея сме на малки имена. И, но това си е наша динамика. Потопил си се в магията на уважението от гимнастическата гилдия. Ама аз, не, аз така съм си възпитан. В смисъл, но... Тук пак влизаш. Пак го възприемаш и го одобряваш. Е, да. То е впечатляващо. Момичета, има ли до момента моменти, които не сте ги знали, че сте ги изпратили или че не си спомняте, че сте казали нещо в интервюто и сега като го гледате, така си казвате, Боже, това казах ли го, кога стана? Да, абсолютно. Във всяка серия виждам нещо, което не помня, че съм казала или че сме направили. Се чудя, Ани, пък как ни снюва, докато се разправяме? Имаше в една серия да се разправяме нещо с Весела и не знаех въобще, че Ани не снима. Така че да, затова казвам, че на нас също не е много интересно. Да, и аз така мисля. Също така ни е интересно какво се е случвало и при индивидуалното, тъй като ние знаехме отчасти, но все пак бяхме много изолирани, за да не ни повлияе това нещо. И от една страна гледаме и филм, да, който не сме преживяли. Тази част на филма ни е нов филм за нас. Преди аз като индивидуален състезател ще си дам един въпрос към вас. Никога не съм била в ансамбъл, но пък за сметка на това ансамбъл винаги се събира от индивидуални гимнастички. Какво на вас ви спомогна индивидуалността, която сте имали допреди да бъдете в ансамбъл, да ви направи това ядро? Аз, примерно, ще си кажа отборно и колективен играч, аз не съм и не мога да бъда. И всъщност, вярвам, че за да не съм стигнала до там, значи нещо в мен не ми го е позволяло. На вас какво ви даде това от вашата индивидуалност, като пет различни момичета, да направите това никога непостижимо нещо до този момент, до Токио? Ами, може би така се е събрал точните парчета на един пъзел, защото ние сме наистина, всяка една от нас, много-много различни. Имали сме за много неща, мислим по различен начин, но винаги така се изслушваме с уважение. Това нещо, което винаги аз като капитан съм държала, е да си говорим нещата веднага. Ако нещо се случи в отбора, веднага да си ги изговорим, да ги изгладим. И наистина за тези 5 години не сме имали някакви скандали, спорове, караници и... Напротив, ако може би, ако бяхме индивидуални състезателки, нямаше да се справим по този начин, защото помня, че в Мураяма напрежението ни беше много голямо и се събирахме всяка вечер и така си ближахме раните и това ни помагаше на следващия ден да сме по-спокойни в залата. Аз също го чувствам като една магия. Наистина нямам обяснение и аз съм си го задавала този въпрос. Просто нещата се случиха много естествено. Наистина сме много различни като характери, но всяка беше на точното място и си вършеше точната работа. Това, че имахме една основна цел, към която вървяхме и гледахме през цялото време целия екип, смятам, че беше ключово. И извън залата сме говорили на всякакви теми, имаме различни мнения. Понякога сме стояли до 5-6 часа сутринта, за да обсъдим и всяка да си изкаже гледната точка, но в залата не сме имали противоречия и нещата винаги са вървяли изключително гладко. А чисто професионално, според мен, това, че бяхме изявени индивидуални гимнастички, всяка с абсолютно различни качества, също много ни помогна, защото Весела Димитрова така успя да вземе най-хубавото от всяка една от нас и да направи композициите, които всъщност развълнуваха толкова много хора. Добре, цял живот градивно. Минавате през една титула, втора титула, едно падение, пак се качвате по стълбичката нагоре, стигате най-мечтаното и най-желаното за всеки един спортист. Но това е един процес, който в годините той е създаван с вас, че вие надграждате една емоция, една сила, която ви дава дали състезанията, дали публиката. Всичко това стига един таван, който вие го достигате по най-хубавия начин. От тук нататък в живота как ще запълните този адреналин и тази емоция? Защото
за спортист това много трудно просто спира и да нямаш мотивация за нещо. Да, със сигурност. Аз много си мислех, че ще ми липсват състезанията, тази емоция, която изпитваме, когато пътуваме заедно. Но сега мога да кажа, че въобще не ми липсват състезанията. Някак си тази емоция се набавям по друг начин, с различни участия. Ние пътуваме и по мастер-класове, срещаме се отново с децата, можем да споделим опита си, да ги вдъхновим и това са емоции, които също много ни зареждат. Аз също смятам, че взехме всичко от спорта, дадохме всичко от себе си, взехме най-голямото, така че можем да продължим спокойно напред. Аз съм имала и по време на спортната ми кариера още една мечта, заедно с тази за олимпийското злато, която е за по-далечно бъдеще. Все още не искам да я споделям, тъй като знам, че ако я споделя, трябва да я направя. Не искам да се случва скоро, тъй като искам да си отделя време за личния си живот, да се развия и в други аспекти, така че ще разберете за нея, когато се случи или когато наближи и искам вече да я задействам. Но ти все пак задейства и друго поприще покри теб. Започна по-професионално с своите интервюта, които правиш в отвъд играта, или, извинявам се, отвъд подиума. Това до някаква степен дава ли ти чувството, че се връщаш хем към това, което можеш, хем правиш нещо по-различно? Да, до голяма степен се чувствам в свои води, което ме улеснява, но гимнастиката винаги е била част от интересите ми, не само като спортист, който трябва да отиде в залата, да отиде на тренировки. Аз следя абсолютно всичко, абонирана съм, ако нещо се случи, веднага да ми излезне. И ако нещо не съм разбрала случайно, дори се е случвало да пиша на другите отбори, за да го разбера. И смятам, че също така, такива интервюта съм гледала в руското издание на Разговори за гимнастика и винаги съм се чудила защо ние в България нямаме, имаме толкова много шампионки и много държах да подаря едно такова и на българските фенове. Както вече казах, това е изцяло в моя интерес и в нещата, които са ми интересни. Получава ти се. Да, аз много ти благодаря за гостуването там. За вас винаги. Тъй като сме към финалът на нашия разговор, искам да те попитам, кога са последните взимани интервюта за филма? Колко време след Олимпиадата? Към днешна дата, така преди да сформираш последния епизод, колко време е минало, докато са им утекли емоциите вече? Те интервюта бяха направени, мисля, че 2 месеца след като свърши Олимпиадата. Те бяха на един път. Тоест от тогава са последните емоции, които сега виждаме. Това, че си през останалото време вече е сглобяване само на филма. Да. И за кой си промени най-много мнението след интервютата? Виждал като извадка и от това, което виждаш след това. Защото както уточнихме за весела корона промяна в това, което си. Аз промени за всичките мнението, защото ти от телевизия, от малки екран, нали, имаш едно мнение за хората. Митове, легенди за художествена гимнастика в България, нали, много. И просто като ги, нали, малко, аз не че ги познавам, макар че, нали, съм с 3 години съм ги гледал. Най-малко. Да, но за целия спорт, за целия път си промених мнението, за всяка една от тях, колко са различни, тя и Симона, нали, каза, че са тотално различни. Те наистина са тотално различни. И това е много ценно. Че, нали, не трябва всички да сме зомбите и да сме, нали, войници да изпълняваме. Всеки си има мнение, всеки си индивидуалист, всеки си е характер, но когато имаш обща цел и целта е много важно да е наистина огромна. И да е огромна, да е над нормалните възприятия, да е немислима цел. Тогава може би ние българите може да се обединим. Нещо наистина надсветовно, непостижимо, абсурдно, което да не запали да сме заедно. И това е една от полуките на целия път, че това нещо може да се мултиплицира в бизнес, в спорт, в култура. Но трябва да си поставяме наистина абсурдни цели. Огромни. И тогава, тези момичета си поставиха и я направиха. Да, пускаш го в вселената и започва да се получават нещата. Благодаря ви много за това интервю. Благодаря ти на теб, че си удържа на обещанието и в наша чест дойде с златна вратовръзка. Изрично ми се обади предния ден, за да ме попита и каза, че ще дойде за златните момичета с златна вратовръзка. Благодаря ви. Желаем ви да сте все така прекрасни, уверени,
на теб още благодаря по-повече проекти да направиш в тази насока. Здрави. И много пътища още да опишеш. Много пътища. Супер. Това беше всичко от Златните момичета в Неделни нюанси. Очаквайте ни следващата неделя по същото време. Yeah, we were talking, oh so close. On this Friday night, a million faces overdose. And yours I happened to find. With a smile that exploded across your face and then mine. It's got me wondering, how is it gonna be without this bottle of wine?